Съсед на Румъния скърби за жертвите при вчерашната трагедия след пожар в нощен клуб. Днес брод на жертвите достигна 29, а близо 200 души са в болница. Огънят лумнал малко след полунощ по време на концерт на групата Goodbye to Gravity. Смята се, че пожарът е причинен от фойерверки, възпламенени в закритото пространство, макар групата да не е имала официално разрешение за това. Сцената се запалила за секунди и пламъците стигнали до тавана. Дървената конструкция се срутила върху хората, които се задушавали от гъстия дим. Това е една от най-ужасните трагедии, сполетявали Румъния в последните десетилетия, като траурът в страната ще продължи 3 дни. И в Русия днес е обявен ден на траур, след като пътнически самолет катастрофира в Египет, а на борда му загинаха всички 234 руски граждани. Открити са и двете черни кутии на руския пътнически самолет, но разшифроването им ще отнеме време, тъй като са леко повредени, уточняват специалисти. Работата ни продължава. Вече започнахме транспортирането на телата от мястото на аварията и когато това приключи, ще изпратим останките от самолета за анализи в Санкт-Петербург. Очаква ни дълга, напрегната денонощна работа. Групировката Ислямска държава обяви вчера, че самолетът, изпълняващ полет от египетския курорт Шарм-ел-Шейх до Санкт-Петербург, е свален от джихадисти след зенитна ракета, но Русия отхвърли твърденията. Това е най-тежката катастрофа не само в новата история на Русия, но в цялата история на руската авиация, отбелязва агенция Reuters. Междувременно три от най-големите авиокомпании в света – дубайската Emirates, германската Lufthansa, както и френската Air France – решиха да преустановят полетите на Синайския полуостров заради вчерашната трагедия.